Танца на Гларуса, трета част. Не знам дали е същия Гларус, който току-що долетя, но буклука е същия. Торбичката беше извадена от кошчето. Смути го един случайен минувач, както и всяко лото, но ето, това е. Това е съдбата на отпадъците, поставени в този вид кошчета. Те неминуемо, при наличието на възможност Гларуса да ги извади оттам, се превръщат в буклук. Ето е следващата жертва на някой друг Гларус, или същия. Преди малко беше извадено от кошчето това буклук в зелената трубичка. И ето, технология на производството на буклуци от този тип кошче за отпадъци. Няма да има следващо приложение, поне днес.